Здравейте хора, аз съм Портокала БГ. Днес му ще играя на нормално оцеляване на Майнкрафт. Но сега ще се напия, защото после да напиша на нормално. Като стигнем 10 епизод, ще го пуснем на нормално. Като стигнем хора, по-тогава 5 от тогава ще стана. Ще видите хора на 5 епизод. Сега сме първи. Хора, защо не се направих, че вижте? Както знаете. Нека да почвам оцеляването. И не забравяйте да се абонирате. Ще направя хора, като слушам 10 епизод на Майнкрафт, ще направя едно интро. Съм това ви кажа. Не забравяйте да се абонирате и дайте лайк. И на моят телефон. Аз хора имам и телефон. И моят канал се казва Country за BG. А тук се казвам Портокала BG. И да, нека да спрем да говорим да си видим така. Някой път, като свършим 60 епизод на Майнкрафт, ще играм малко мултиплекс Skyward. Това ги кажем. Ще играм Skyward, когато свършим 20 хора, като свършим Skyward и до 60 и 50, като свършим 20, ще стигнем до 21 ще е Skyward, хора, само това ще са. Да, хора, толкова дърво мисля, че ще стигне. И хора, вижте, аз съм на остров, не мога да повярвам. И това ще събираме и такова. Нали, дайте се мога да клини. Това да се прави въобще. Нека. Чао. Винаги че браточките. Един час по-късно. Хора. Един час по-късно. Не мога да повярвам. Хора. Овце не мога да... Да, стигне вече. Овцо, идвай. И да, хора, тата овца. Така, хора, нека. Познай, убих овцата. Ла. Хора, мех още на овца. Това ме е доброто. Идвай, без мен. Хората без мен. Един час по-късно. Хората без мен. Имаме две вълна. Ще направим това в 5 епизод. Да, в 10 ще го пуснем, защото в 5 не бъдем толкова само по-добре. И да. Имам клип. Да. Също чуличано. Някой път, като слушам Майнкрафт, това оцеляване няма да стигам сега. До 118 ще го снимаме. Айде 10 да е по-така хубаво. Да обиждаме хорицата. Няма си да правим къща, само няколко килики чисти. Разбраме, но прям, че забравихме си да правим най-важно за мен добре.
Във втория епизод ще ми видите скришно, но сега няма да я правим. В първи епизод, защото... Добре. Добре. И да, хора, надявам се този епизод да ви е харесал. Ако е така, дайте лайк, абонирайте се, ако искате. И чао!